се изправя, защото съм в очакване на моите специални гости, една истинска мотоорисница и нейния приятел. Посрещаме ги тук в навечерието на големия мотосъбор. В парка става шумно, птичките се разбягват. Добро утро, леле, какъв звяр! Какъв звяр! Супер! Здравейте, леле, какво е това чудо, направо невероятно. Добро утро, благодаря ви, че станахте толкова рано. Добро утро. Заповядайте на сцената на Парк Лайф, може да оставите тук мотора. Малко по-късно ще го пробвам и аз, ако може. Всъщност наши специални гости тази сутрин са Аня Будева и Петър Киров. Петър, добро утро. Добро утро. Добре дошли в парка, в навечерието на мотосъбора. Благодаря ви, че сте тук. Какво се задава този уикенд? Този уикенд има мотосъбор в Велико Търново. Така. Доколкото знам, един от най-големите, но мотосъбор има общо всеки уикенд поне по един. Сезона на мотосъборите. С кого е по-специален този във Велико Търново? Това е някакво голямо случване, така ли? Ами да, доколкото знам, е най-големият мотосъбор. Ти не ходиш ли на там? Този конкретно не успявам да отида нито една година и тази година пак няма да стигна до него, така че... Не ти остава време. Значи не си чак толкова запалена моторджийка или просто имаш много странична работа? Много странични работи имам, с които се занимавам и не ми остава време. Наистина. Това не е твоята професия. С какво се занимаваш, между другото? Издавам безплатно електронно списание за мотори и работя в информационна агенция и още няколко неща. Съчетаваш ги нещата. Ани, от колко време караш мотор? 4 години. 4 години? Да. Сравнително отскоро. Сравнително отскоро, Как се запали по моторите? Ами, доколкото имам спомени, винаги съм харесвала моторите, винаги съм знала и какъв тип мотор ще карам. Обичам да казвам, че заслугата за това да обичам моторите на майка ми и баща ми. Майка ми е била бременна с мен в 3-я месец, когато се е возила на мотор. Баща ми доста дълги години кара мотор, така че тяхна е вината. Гледаме, сега ще видим кадри от мотосъбора в Велико Търново. Какво представляват тези мотосъбори? Какво се случва там? Каква е идеята? На мотосъборите се събират фенове на моторите, на всякакви мотори и просто прекарват добре заедно. Празнуваме любовта ни към пътя и към моторите. Любовта към пътя и към моторите. Това не е точно спорт за жени, ми се струва. Аня? Защо не? Не? Какво му Има ли пречи? много жени мотористи? В последните години има все повече и повече жени, които карат мотори, да. Откъде ли идва тази страст? Не знам. Готино е. Готино е. Адреналин голям. Да. Добре, виждам, че наистина е много весело на мотосъбора. Виждаме все още, гледаме кадри от събитието в Велико Търново. Кипи ли вече кръвта? Ще бъдеш ли там? Аз лично на този събор няма да успея да отида. Какво става, бе, хора? Добре, но предполагам, че много ваши приятели ще палят към Велико Търново тази събота и неделя. Всъщност събора се провежда и в събота и в неделя, или в кой от двата дни? Започва, предполагам, в петък и свършва в неделя. Стандартно това е процедурата. Добре, какво се случва там? Има ли някакви гонки? Какво позволява закона в крайна сметка? Зависи от организаторите какво ще измислят. Като цяло се събират хората, има някакви игри, които спрямо дърпане на въже между мотоклубове, тичане се сбира, надяждане с понички, всякакви такива неща. Има обикновено някакви други игри, понякога има гонки, понякога има състезания за най-шумен мотор, за най-тих мотор, за най-добър къстъм мотор, всякакви такива неща. Всъщност това, което трябва да се отбележи, е, че дори да има гонки, те се провеждат на контролирано пространство и в никой случай не са на път с други участници в движението. Добре, ама не ви ли изкушава понякога да правите забранени неща? Аз съм виждал такива тук в София. Имаше една отсечка, те сложиха после легнали полицаи. За съжаление, хората, които карат мотори, са същите хора, които карат коли и които пресичат улицата. И за голямо съжаление това не е системен проблем на нас, че хората не спазват закона, не се уважават един друг на пътя и всъщност същите хора, които карат коли, те карат и мотори, се държат по абсолютно същия начин. Това ваша кауза ли е по някакъв начин да се грижите за безопасността на пътя? Много често съм чувал мотористи да говорят за това, обаче в същото време на пътя се случват други неща. Ами, за съжаление, на пътя най-много се забелязват черните овци. Иначе хората, които карат по правилата, най-общо казано, остават незабелязани. Истината, мотористите да се борим повече за спазване на правилата е просто защото ние нямаме тон и половина ламарина около нас, която да ни пази.
И за съжаление много често грешки и инциденти завършват с сериозни наранявания. Да видим кадри сега от откриването на сезона в София. Има ли място за скутери? Аз съм запален скутерджия, но на мотор не сме да се кача. Много мои приятели пострадаха през миналите години, между другото. Имам някаква травма и аз и така стоя малко далече от мотора. Има ли място за скутери? И защо моторджиите не бибипкат на скутерите? Защото не сте мотори. Така ли? Да. А какво сме? Някаква друга класа? Различен тип МПС. Честно казано, това, което знам за скутерите и моторите, скутерите са по-опасното от двете двуколесни. Сериозно? Да. Защото са по-леки и нямат, най-малкото нямат спирачен двигател, т.е. ти нямаш скорост, ти подаваш газ и спирачка. Но те навлизат така много сериозно в градски условия. Шофьорите стават ли вече по-внимателни? Не бих казала. Не бих казала. Основният много голям процент изобщо от инцидентите и в градски условия, най-вече в градски условия с участието на мотори и на скутери, доколкото знаме, заради това, че не ни виждат. Ания, само секунди накрая за твоята фейсбук страница, защото наистина е интересна. Ания Будева, оттам може да намерите линки към онлайн списанието. Страхотни снимки, между другото. Намерете профила на Ания, станете приятел и вижте това онлайн списание, как се казва? BMM. BMM, да. Абсолютно безплатно, с информация за всичко, което се случва във вашия свят. Много ви благодаря, че бяхте гости на Парк Лайф. Успех на всички моторджии на събора. Ние ще ви следим отблизо. Наш гост в понеделник ще бъде култовия Мартин Чой, а ние с вас ще се видим отново в 8:30 за много музика на живо от парка.